Разбира се, че не можем да избягаме от политическата тема на деня. Разбрахме, че Народното събрание ще проведе извънредно заседание утре от 10 часа. На него ще се гласува заявлението на Мария Габриел, с което оттегли кандидатурата си за министър-председател и в което заявява, че няма да предлага състав и структура на Министерския съвет. Малко след 9 часа днес Габриел подаде заявление в парламента, с което официално отказа да бъде премиер и ГЕРБ да състави кабинет. Очаква се изявление на Продължаваме промяната Демократична България, но все още не е ясно кога. Политиците да се разберат в името на България дори и след нови избори. Това послание отправиха жителите на родопското село Безводно. Там ехото от София отеква ясно и силно, а темата от седмици е обект на разговори в местната кръчма. На хората им е омръзнало от избори, но смятат, че ако това ще успокои политическите страсти, по-добре е отново да отидат до урните. Да чуем сега репортажа на Валя Апостолова. Тя разговаря с хората от село Безводно. Всеки вторник и четвъртък в село Безводно пристига микробусът с пресен хляб. Това са дните, в които местните хора могат да се видят и да обсъдят важните за живота им теми – от пенсиите и домашните животни до политиката. А в последните дни политиката измества всичко. В селото, разположено високо в планината, трусовите на жълтите павета отекват отчетливо. Там редовно се гледа телевизия и се слуша радио. И след това се коментира. Така стана и този път. След като купиха няколко торби с хляб, Даскалът и Горският седнаха на една маса. Към тях се присъединиха фермерът и бизнесменът. Вече са бивши, но активни в обсъжданията на актуалните въпроси. Смятат, че страната ни не заслужава отношението на политиците. Хош раздърпали! Он е така, той е така, обвинения един върху друг. Това е майка България, бе. Да се грижат за тая майка България. Ся он е, той е защитава. България, ние сме на самовол. Интересуваме се, защото стабилна държава се винаги за субсидиите да не ни такова. Да няма ли повече сняг? Добитка ще остане гладен. Добитка няма живот. Няма да остане гладен, ама ако не, ако е нестабилно правителството, но няма субсидии, няма парите отиват за избори, не знам си какво. Що жиха тая майка България, бе? Те ще се оплят. Кога? Кога? Някой ден ще се оправят. Сега лъкатушкаме се. Днеска така, утре така. Увъртване на гласа. Никой нищо да не губи. Общо викам, взаимно разбирателство може би да има, може би да няма. Сега пешки седат там на машина. Сега ДПС не знам с кой. Няма значение коя партия да се грижат за тая държавичка, златна държава. Ако има Господ, да речем, с какво ни не е подарил? Какво ли нямаме? Низелина ли нямаме? Море ли нямаме? Балкан ли нямаме? Ами да седнат, бе, да се разберат, бе, да не разсипат, те разсипаха тая държава, да не продължават това нещо, бе. Преди години Мурат Озун е търгувал с кожи в Италия. Върнал се в Безводно, където по думите му животът е спокоен. Политиката не му е чужда, въпреки че няма да гласува при нови извънредни избори. Аз няма да отивам, примерно, за никой гласа няма си да. Ето се казва Мурат Озун, ако ще да ме увият, няма да отивам за никой да гласувам. И не гласуваш, бе. Няма и няма да гласувам. И какво разсипаха тая малка България, бе. Другите обаче ще отидат до урните. Има хора там, те се оправят един на друг. Длъжен съм да гласувам. Не зависим кой ще печели. Те се оправят. Кога ще се оправят? Кога? Ти нали казала, до един месец ще се оправят. Избор да има и ще се оправят. Учени хора, те ще се оправят, па за тях не мислим ние абсолютно. Да не прекъсва хлебарката. Седнали на маса под огромния дъб в центъра на Безводно, четиримата приятели спорят кое е добро за България и дават примери за живота на село. Добре, бе, днеска се разболял. Аз примерно кръвно имам. Кой ще ме закара? Къде ще ме закара? Кой ще дойде? Ваше, слушай, кържали.
пред... Е, в Кърджали, аз докъде и да там... Ще предвиждаш, ако имаш болести... Ще предвиждам, аз знам ли кога ще ме настъпи смъртта на мен? Ти ако не си гледаш душата, кой ще ти гледаш? Е, ти гледаш, а? Айде, гледай. 80 години. Това се отнася за всички, не за мене. Еми, за всички, аз преди малко, какво казах? Да се грижат, седнат на маста, да се разберат. Е, се днес слушах ППДП и ГЕРБ и СДС. Тото вечера ще бъде ясно какво ще е. Пеевски увъртва. Чака от някъде нещо. Другие го казват да мълчат. Селото сутрин... Животни на обяд. Екстри няма. Вие нам заварихте. Кой теле се, кой роди, кой отели. Няма дъжд, няма вятър. Животното се иска, неговото. Иска да еде. Така от грижата за животните тръгва и приказката какво ще направят приятелите, ако им предложат за ден да поемат управлението на страната. Не мога да се оправят. Аз с държавата как ще се оправя? Колко избори дадохме, те не могат да се оправят. Аз как да оправят държавата? Пак те да се оправят. Пак те да се разберет там да има стабилно правителство, то избори. Избори до кога? Не, аз не се буркам с властта. Има си хора. Никой няма да ми предложи, аз не искам. Аз си изпълних задълженията. Предостатъчно. То намет и масло караджият. Сега пенсия има най-малко. То да речем 7-8 лева. Това е 1300 лева. 1300 лева, 300 месо може да изправя. За това съм учил. Ще кажа защо? Аз заслужен. Лук ще си посе, картоф ще си посе, два карака фасо, да имаш сили. Ама аз нямам сили, аз купувам. Политическите страсти под дъба в безводно спират едва на залез слънце и продължават пред екрана. А местните призовават политиците да се разберат в името на България, дори и след нови избори. Да седнат един юмрук да станат, да се грижат за тая държава. Няма нацията. Аз съм бил турчин, он е бил българин, он е бил помак. Да се разберат, бе.